Аз съм Treasure Gamer, с мен е Time Soldier BG, много бързо почна това интро, съжалявам. На два чанка. Това па интро не каза. Да бе. Не мога да тичам бандик, ама не е свикнал. Чакай бе, аз падах на втория етаж. Имаш, ако натисне, имаш дъбъл джамп. Оле, лета за малко да ме бъгне. Ей, тук аз съм на място с много дупки, в смисъл, без дупки. 3 кони сбутнах плееровете. И на мен ми даде 3 кони, защо ми даде? Защото бутна плеер. То се опита да ми пресече пътя с секунда. Аз още съм на първия етаж, а дори не спринтирам. Верно съм на... Ще го бъгна ли този? Yes, май го бъгна. На първия етаж и спринтирам. И паднах на втория за секунда. Видяхте. Какъв лак. Бате, бутна ме. Аз ли? Да, ти. И не ми право пред мене. You suck, mate. Много съм добър нещо, хора. Спринта ми се оправи, вече спринтирам. Чакай да, той има още етаж. Това е предпоследния етаж. Ще го направя на нищо, за да можете вие да паднете много. Не минаваш ти къде, приятел. Дали аз този не го Оле, мамо. Леле, майко, помощ. Сприта ви спря. Добре, дъбъл джъмп, ако тръгнеш да падаш. Тук падат плеяри като крушилата. Yes, прецаках още един. И аз получавам коин си left, right. Викат ми предатъра, хора. Предатъра, да. А на мене ми викат убиеца, да. Предатора. Друг път, чегувам се. Леле, отидох на най-лошото място, дет няма блокче. Как се измъкна главата? Това признаваш. Още един падат, всичките падат като круши. Още един бъгнах май. И аз паднах тук и сега ще се бия с един. Този крипъра, как искам да го бутна с крипърс. Аз трябва да спра да спринтирам и да... казваш това? Какво? Kiss my pretty ass, тата потия. Kiss my butty ass. И аз бъгнах още един. Аз съм на последния етаж. И тук се бия с един, дет не мога да му прочета името, защото няма време. Пак, признай си, че ме гониш. Да, what the fuck. Целта на играта не е това. Целта на играта е това, ей. Целта на играта е да оцелеш падане, не да буташ плеери. Не, ти ме бутна. Да, върнах ти го. Да не вземеш да лефне, защото съм свързан с тебе. Не, няма да лефне. Аз на последния етаж, бъде се справя. Аз ако лефнеш няма да стане, ти си продължаваш игра. Да не се джойниш никъде другаде. Я ми кажи къде съм, я ме спайгласвай. Я ме спайгласвай. Паднах! Умрях. Така, приятели, айде за втората игра. Но няма да спираме клипа, аз не мисля, защото направо да си влезнем. Да бе. Добре. Тичам. TNT run, бързо. Арбе, the game has already started, fuck yes. Натисни пак. Да, много точно на 10 часа. Нищо, хора, ще... Така, приятели, нали играеш на F5? Да, няма да спирам клипа, просто ще говоря. Ще говорим на далеко и широко. Искам да оставите коментар, хора, в клипа, да го харесате, ако наистина ви харесва, разбира се. Не, и да не ви харесва, го харесате, защото ще ви намеря къде живеете. Да. Понякога съм крипи. Това ще я да кажа. Това ще да кажа. Е втори рунд, стига по-добре да спрем. Първия рунд аз спечелих. Не, ти спечели. И оцелях повече от тебе. И паднах на втория етаж immediately. Стара сме. Опа! Фак, този не го прецак. Паднах на третия етаж. Как ми лагва, FPS. Паднах на последния етаж. Аз паднах на втория. Той падна, чак. Бате, аз съм единствения. Много гаден FPS дроп има тук, какво по-толкова? Да бе, аз съм единствения на последния етаж, между другото. Гоня един тук. Аз тук стоя на един много сейф спад, където ме кефи, ще го нарека сейф спад 01. Май, не съм. Но е трудно да играеш, като има няколко неща, затискаш кабела на мишка. Не! Падна ли? Да. На кой? Оле, колко плеери има, бате, крипъра. Умрях! Яс. Фак, много долно при това умрях. Да, един да се каже кой е победителя, защото сме на равно тук. Последен рунд, хора, ще изиграеме. Трябва да се разбере кой печели от нас двамата. Да, прав си, така трябва да стане. Бате, знаеш, че в началото какво стана? Бъгна ми спринта и аз... Ама ти умря преди мене, тъй че сега сме наравно. Да, и сега кой спечели тази игра. Мапа същия, има втори шанс и ще загубиш. И сега някой падаш шут, си представиш си от всичко да паднеш най-долу. Да, добре, много е лошо да вървиш така, много е лошо. Паднах на втория етаж, добре, не е зле, няма да... FPS дропа просто откача.
Знаеш кое е лошо, че не ми зареждат чънковете и ме е страх да скоча А, на не! там. Един така лагна и ме прецака. Паднах на Между последния. другото, в наши ще мисля да направя Аз не подобен. мога да спринтирам. А, мога. Между другото ще направя подобен минигейм в креатив сървър и може да го цъкаме смисъл. Паднах на най-долния етаж. И къде Аз си? още съм на втория. Тичам в Fuck. един съркъл, много нобски съркъл. Fuck my life. И се бия с крипъра, май крипъра, това или някакъв бой с крипъра. Паднали. Не, някакъв нуб ме препречи, паднах на Къде си? последния етаж. Не! Не! И двамата умряхме ми. Това е равенство, хора. Да, явно. То какво ли няма не е победа равенство? Този път, да. Гати. И така, приятели, това е за този клип. Коментирайте, поздравяйте. Ще оставим линк за канала на другия, както винаги, защото ние сме в хората и няма да направим нещо друго. Абонирайте се за моите ролплейове, моя Survival Series, който вероятно това беше последния епизод, тъй като без да исках отворих World на 1.70 без никакви модове. Абонирайте се и за мен, за да видите клипчето, което ще кача някой ден в пространството. Довиждане. Довиждане.